Рич, аз, добро утро. Как върви дипломната работа? Маги, искаш ли да ти кажа на подрената версия, или предпочиташ да излея всичко, което изпитвам? Аз, изливай направо. Помети ме. Маги, ужасно ме мъчи, Рич. Мразя я. Работя по нея часове наред всеки ден, а ми се иска просто да тресна компютъра си и да излея целия си яд върху него. Ако тази дипломна работа беше дете, щях да го оставя за осиновяване, без да ми мигне окото. Ако тази дипломна работа беше симпатично пухкаво кученце, бих го пуснала на среднатоварено кръстовище и бих отпрашила с пълна скорост. Аз, и след това щеше да направиш обратен завой, за да си го вземеш и да си играеш с него цяла вечер. Маги, сериозна съм, Рич, мисля, че започвам да се побърквам. Аз, вече знаеш какво мисля. Маги, да, зная какво мислиш. Да не говорим за това точно сега. Аз, ти си тази, която искаше да излее всичко. Нямаш нужда от този стрес. Маги, спри. Аз, не мога, Маги. Знаеш какво мисля и няма да държа мнението си за себе си, след като и двамата знаем, че съм прав. Маги, точно поради тази причина никога не мрънкам пред теб за това, защото винаги се връщаме на същия спор. Казах ти да спреш. Моля те, Рич. Спри. Аз, добре. Аз, съжалявам. Аз, сега е моментът, в който трябва да върнеш съобщение, което да гласи. Всичко е наред, Рич. Обичам те. Аз, ехо. Аз, не го прави, Маги. Маги, дай ми минутка да отида до туалетната. Подяволите. Не ти се сърдя. Просто не искам повече да говорим за това. Ти как си? Аз, ами. Добре. Имаме нова съквартирантка. Маги, мислех, че ще се нанесе едва другия месец. Аз, не е сестрата на Бриджит. Сидни е. Момичето, за което ти разказах преди няколко дни. След като реших да й кажа новината за гаджето й, тя остана без покрив над главата. Лоран и аз си позволихме да остане, докато си намери квартира. Ще я харесаш. Маги, значи, ти е повярвала на това, което си й казал за гаджето й? Аз, да. В първия момент беше доста бясна, че не съм й казал по-рано, но имаше няколко дни да обмисли нещата и да ме разбере. И така, по кое време ще дойдеш в петък? Маги, не съм сигурна. Щях да кажа, че зависи дали ще напредна достатъчно с дипломната си работа, но нали реших вече да ме споменавам дипломната си работа пред теб. Предполагам, че ще дойда, когато дойда. Аз, ами тогава ще се видим, когато се видим. Обичам те. Пиши ми, когато тръгнеш насам. Маги, и аз те обичам. И зная, че просто се притесняваш. Не очаквам от теб да си съгласен с решенията ми, но наистина ми се иска да проявиш разбиране към тях. Аз, разбирам те, мила. Наистина. Обичам те. Маги, и аз те обичам. Удрям главата си силно в таблата на леглото и започвам енергично да търкам лицето си с длани, с чувство на пълно безсилие. Естествено, че разбирам решението й, но никога няма да го приема с усмивка. Тя е толкова безмилостно решителна, че наистина не зная как да я накарам да разбере как се чувствам. Ставам и слагам телефона в джоба си, след което се отправям към вратата на стаята си. Когато я отварям, усещам невероятен аромат и съм сигурен, че раят мирише именно така. Бекон. Лоран поглежда към мен от масата на трапезарията и се усмихва, посочвайки чинията си, която е пълна с храна. Не трябва да я изпускаме. Яйцата обаче са гадни. Ям ги само защото не искам да се оплаквам, иначе може никога повече да не ни сготви. Всичко останало е супер. Казва всичко на жестомимичен език, но без да говори на глас, което Лоран обикновено прави от уважение към другите, които са с нас. В случай като този зная, че иска това, което говорим, да си остане между нас двамата. Като сегашния разговор, докато Сидни е в кухнята. И дори ме попита как пием кафето си, казва ми. Хвърлям поглед към кухнята. Сидни се усмихва и отвръщам на усмивката й. Изненаден съм, че днес е в добро настроение. След като се върнахме от магазина преди няколко дни, прекара по-голямата част от времето си в стаята си. Вчера по едно време Лоран отиде да я пита дали иска нещо за вечеря и каза, че я е заварил плачеща на леглото си, затова се е оттеглил и я е оставил да бъде сама. Искаше ми се да проверя как е, но едва ли има нещо, което бих могъл да направя, за да я накарам да се почувства по-добре. Не й остава нищо друго, освен да си даде време, затова се радвам, че днес поне не е в леглото си. А сега, Рич, ако обичаш не поглеждай към нея. Но видя ли какво е облякла? Видя ли тази рокля?
Захапва кокалчетата на ръцете си и потреперва, сякаш само гледането към нея му причинява физическа болка. Клатя глава и сядам до него. Ще погледна по-късно. Той се подхилва. Много се радвам, че приятелят ти е изневерил. Иначе щях да ям остатъци от бисквити Орео с паста за зъби за закуска. Засмивам се. Поне нямаше да се налага да си миеш зъбите. Това е най-доброто решение, което някога сме вземали, казва той. Може би по-късно ще можем да я убедим да пусне прахосмукачка в тази рокля, докато седим на дивана и я гледаме. Лоран се засмива на собствения си коментар, но аз дори не правя опит да се усмихна. Не зная дали осъзнава, че е изрекал последното изречение на жестомимичен език и на глас. Преди да успея да му кажа, покрай главата ми профучава бисквита, която го оцелва право в лицето. Той отскача смаяно назад и поглежда Сидни. Тя върви към масата с изражение, което красноречиво казва: «Не се занасяй с мен». Подава ми чиния с храна, след това поставя своята чиния пред себе си и сяда. Казах го на глас, нали? Пита Лоран. Кимам. Поглежда към Сидни, която все още се е втренчила в него. Все пак ти направих комплимент, казва той и вдига рамене. Тя се засмива и кима веднъж, сякаш току-що е дал добър довод. Взема телефона си и започва да пише съобщение. Поглежда към мен за кратко, като леко поклаща глава при вибрирането на телефона в джоба ми. Изпратила ми е нещо, но очевидно не желая да го споделям. Плъзвам небрежно ръка в джоба си, изваждам телефона и прочитам съобщението и под масата. Сидни, не яш от яйцата. Поглеждам към нея и повдигам вежда, като се чудя какъв, по дяволите, е проблемът с яйцата. Тя непринудено ми изпраща още едно съобщение, докато води разговор с Лоран. Сидни, сложих препарат за миене и бебешка пудра в тях. Ще го науча повече да не пише по челото ми. Аз, какво, по дяволите? Кога ще му кажеш? Сидни, няма да му кажа. Лоран, за какво си пишете с Сидни? Поглеждам Лоран, който държи телефона си и ме гледа. Взема вилицата и забожда хапка от яйцата и от гледката ме напушва смях. Пресяга се през масата и взема телефона от ръцете ми, след което започва да преглежда съобщенията. Опитвам се да си го взема от него, но не мога да го стигна. Той застава неподвижно за няколко секунди, докато чете, след това веднага изплюва хапката си в чинията. Хвърля телефона ми обратно към мен и посяга към чашата си. Отпива спокойно, поставя чашата на масата, след това издърпва стола назад и става. Посочва Сидни. Току-що оплеска нещата, момиченце. Казва. Това означава война. Сидни му се усмихва самодоволно с предизвикателен блясък в очите. След като Лоран се връща в стаята си и затваря вратата, усмивката изчезва от лицето и тя се обръща към мен с широко отворени очи. Сидни, помогни ми. Трябват ми идеи. Хич не ме бива в номерата. Аз, да, хич те няма. Препарат за миене и бебешка пудра. Имаш нужда от сериозна помощ. Добре, че професионалистът в тази област е на твоя страна. Тя се усмихва и след това се заема с закуската си. Едва слагам първата хапка в устата си, когато Бриджит излиза от стаята си, без да се усмихва. Отива право в кухнята и започва да слага храна в чинията си. Лоран излиза от стаята си и отново сяда на масата. Махнах се за по-драматичен ефект, казва. Не съм приключил с закуската още. Бриджит сяда, отхапва малко бекон и след това поглежда към Сидни. Ти ли приготви това? Казва, като сочи театрално към храната. Вдигам глава, защото тя говори с Сидни по същия начин, както говори с мен. Сякаш е глуха. Поглеждам към Сидни, която кима за отговор на Бриджит. Поглеждам отново към Бриджит, която казва. Благодаря. Ти опитва от яйцата. И веднага ги изплюва в чинията си. Започва да кашля и се втурва да си вземе нещо за пиене, след това става от масата. Отново поглежда към Сидни. Не. Мога. Да. Ям. Такава. Гадост. Връща се в кухнята, хвърля храната в коша за буклук и се насочва към стаята си. Тримата избухваме в смях, след като затваря вратата. Когато смехът затихва, се обръщам към Лоран. Защо Бриджит си мисли, че Сидни е глуха? Лоран се засмива. Не знаем, отговаря. Но все още не ни се иска да я поправяме. Външно се засмивам, но вътрешно съм леко объркан. Не зная от кога Лоран е започнал да нарича себе си и Сидни нас, но не съм сигурен, че това ми харесва.
Звезда, звезда, звезда. Лампата на стаята ми започва да светва и угасва, затова затварям лаптопа си и отивам до вратата. Отварям я и виждам Сидни в коридора с лаптопа си. Подава ми лист, хартия. Вече си написах домашното за останалата част от седмицата. Дори почистих целия апартамент, с изключение на стаята на Бриджит, разбира се. Лоран не ми дава да гледам телевизия, защото днес не била моята вечер, каквото и да означава това. Затова се надявах да постоя при теб за малко. Трябва да съм заета с нещо, иначе ще започна отново да мисля за Хънтер, след това ще започна да се само съжалявам, после ще искам да пия от бутилката от почистващ препарат, а не ми се иска да продължа да пия, защото не искам да се превърна във върл алкохолик като теб. Усмихвам се, отстъпвам в страни и я поканвам в стаята си. Тя се оглежда. Единственото място, на което може да седне, е леглото ми, затова го посочвам, сядам и издърпвам лаптопа си в скута си. Тя сяда от другата страна на леглото и прави същото. Благодаря, казва с усмивка. Отваря лаптопа си и започва да гледа нещо на екрана. Опитах се да не се вслушвам в съвета на Лоран тази сутрин относно роклята й, но ми беше трудно да не я гледам, особено след като той изтъкна достоинствата й по толкова цветист начин. Нямам представа какви са странните отношения между него и Бриджит, но ме дразни това, че изглежда, той и Сидни се разбират добре. И определено ме дразни фактът, че това ме дразни. Аз не гледам на нея по този начин, затова не мога да разбера защо мисля за това. А и ако до нея стоеше Маги, нямаше да има съмнение, че физически Маги е тази, която е мой тип. Маги е дребничка, с тъмни очи и права черна коса. Сидни е нейна пълна противоположност. Тя е по-висока, с среден ръст, а тялото е с много по-оформени извивки. Сидни определено добре изпълва роклята си и това е причината на Лоран да му хареса. Добре, че се е преоблякла в къси панталонки, преди да дойде пред вратата на стаята ми. Това до някъде помага. Тениските, които носи, обикновено са и твърде широки и падат от раменете й, което ме кара да си мисля, че е взела доста от тениските на Хънтер със себе си, когато си е опаковала багажа. Косата на Маги винаги е права, докато за тази на Сидни е трудно да се каже каква е точно. Струва ми се, че се променя според времето навън, но това не означава, че изглежда зле. Първият път, когато я видях на балкона, си помислих, че е скестенява коса, но се оказа, че косата й просто е била влажна. След като свирих почти цял час онази вечер, погледнах към нея, докато тя влизаше обратно в апартамента си, тогава косата й беше напълно изсъхнала и падаше на големи руси вълни на раменете й. Днес косата й е къдрава и вързана на хлабава висока опашка. Сидни, спри да ме зяпаш. По дяволите. Засмивам се и се опитвам да прогоня проклетата посока, към която се бяха отклонили мислите ми. Аз, изглеждаш тъжна. Първата вечер, когато дойде тук, изглеждаше по-щастлива, отколкото сега. Може би просто е осъзнала нещата след известно време. Сидни, има ли начин да си пишем на компютъра? За мен е много по-лесно от изпращането на съобщения. Аз, разбира се. Как е фамилното ти име? Ще те добавя във Фейсбук. Сидни, Блейк. Отварям лаптопа си и я търся по име. След като намирам профила и изпращам покана за приятелство. Тя я приема почти моментално и след това ми изпраща съобщение. Сидни, здравей, Рич Лоусън. Аз, здравей, Сидни Блейк. Така по-добре ли е? Тя кима. Сидни, ти си програмист? Аз, вече следиш профила ми? Иначе на въпроса, да. Работя от вкъщи. Завърших компютърно инженерство преди 2 години. Сидни, на колко години си? Аз, 24. Сидни, моля те, кажи ми, че да си на 24 е много по-хубаво, отколкото да си на 22. Аз и 22 ще бъде хубава възраст за теб. Може би не тази или следващата седмица, но ще става все по-добре. Тя въздъхва, разтърква врата си с една ръка, след което започва отново да пише. Сидни, липсва ми. Нормално ли е? Тори също ми липсва. Все още ги мразя и искам да страдат, но ми липсва това, което имах с него. Наистина започвам да изпитвам болка. В началото, когато се случи, си помислих, че може би ми е по-добре без него, но сега се чувствам изгубена. Не искам да бъда груб в отговора си, но от друга страна, не съм момиче, затова няма да й кажа, че това, което изпитва, е нормално. Защото за мен не е нормално. Аз, липсва ти само представата за него.
Не си била щастлива с него още преди да узнаеш, че ти изневерява. Била си с него само защото си се чувствала добре. Липсва ти просто връзката, а не Хантер. Тя вдига глава и поглежда нагоре, присвивайки очи в моя посока за няколко секунди, преди отново да отмести поглед към лаптопа. Сидни, какво те кара да мислиш, че не съм била щастлива с него? Бях. Докато не разбрах какво прави, искрено вярвах, че той е човекът. Аз, не. Не си. Искала си да бъде, но не си го чувствала наистина. Сидни, в момента се държиш малко като гадняр, знаеш ли? Оставям лаптопа до мен и отивам към бюрото си. Вземам тетрадката си и химикалка и сядам на леглото до нея. Отварям тетрадката на първия текст, който тя ми изпрати. Написвам, прочети го, в горната част на страницата. Слагам тетрадката в скута й. Тя поглежда текста и взема химикалката. Написва, няма нужда да го чета. Аз го написах. Премествам се по-близо до нея и слагам тетрадката в скута си, след което ограждам няколко стиха от припева. Показвам ги отново. Прочети тези стихове, като се абстрахираш от факта, че ти си ги писала. Тя неохотно поглежда тетрадката и прочита припева. Не познаваш истинското ми лице. Ще изпие едно, а защо не и две? О, живееш в лъжа. Живееш в лъжа. Мислиш, че наред е всичко между нас. Можеше да бъде, но пропусна своя шанс. Живееш в лъжа. Живееш в лъжа. След като минава достатъчно време, за да съм сигурен, че ги е прочела, вземам химикалката и написвам. Тези думи са дошли от сърцето ти, Сидни. Можеш да си повтаряш колко добре ти е било с него, но прочети стиховете, които си написала. Върни се към това, което си изпитвала, когато си ги написала. Ограждам няколко стиха, след това прочитам написаните от нея думи заедно с нея. Сбързавай надясно, гумите изсвирват бясно. Усмихваш се уморено за първи път от доста време. Доста време. До край гъста натискаш, не знаеш какво искаш. Пейзажите се сливат, а спомените си отиват. Отиват. Поглеждам я и виждам, че все още се взира в листа. От окото й се отронва сълза и тя бързо я избърсва. Взема химикалката и започва да пише. Това са само думи, Рич. Отговарям, това са твоите думи, Сидни. Думи, продиктувани от нещо вътре в теб. Казваш, че се чувстваш изгубена без него, но всъщност си се чувствала изгубена и докато си била с него. Прочети останалата част. Тя си поема дълбоко въздух и поглежда отново листа. Крещя, добре ли си? Веднага намали, стигнахме далече. Не ти ли стига вече? Стига вече. Погледна ме, зави, към дърво се устреми. Скачам с тревога, повече така не мога. Не мога. Казвам ти. Не познаваш истинското ми лице. Ще изпие едно, а защо не и две? О, живееш в лъжа. Живееш в лъжа. Мислиш, че наред е всичко между нас. Можеше да бъде, но пропусна своя шанс. Живееш в лъжа. Живееш в лъжа. Глава 6. Сидни, гледам невярващо думите в тетрадката. Дали е прав? Дали съм ги написала, защото всъщност се чувствам точно така? Не размишлявам особено, когато пиша стихове, защото винаги съм вярвала, че никой няма да ги чете, затова няма значение какво се крие зад думите. Но сега като се замисля, може би фактът, че ги пиша, без да премислям, доказва, че те наистина са отражение на това, което изпитвам. За мен е по-трудно да пиша стихове, ако трябва да съчиня чувствата, които да предават. Именно когато стиховете не са спонтанни, е необходимо доста да се обмислят. Леле, Рич е абсолютно прав. Написах този текст преди няколко седмици, много преди да разбера за Хантер и Тори. Облягам се на таблата на леглото и отново отварям лаптопа си. Аз, окей, печелиш. Рич, това не е състезание, за да печеля. Просто се опитвам да ти помогна да разбереш, че може би тази раздяла е била точно това, от което имаш нужда. Не те познавам много добре, но ако съдя по стиховете ти, мисля, че си жадувала за възможността да останеш сама за известно време. Аз, твърдиш, че не ме познаваш много добре, а се оказва, че ме познаваш по-добре от мен самата. Рич, зная само това, което казваш с онези стихове. Като стана дума, искаш ли да ги прегледаме? Мислех да ги добавя към музиката и да ги изпратя на Бренан и твоите уши биха ми били от полза. Буквално. Засмивам се и го сръгвам с лакът. Аз, разбира се. Какво трябва да направя? Той става и взема китарата си, след това посочва с глава към терасата. Не искам да излизам на тази тераса.
Дори и да съм била готова да се разделя с Хънтер, със сигурност не бях готова да се разделя с Тори. А ако изляза там, ще се разсейвам прекалено много. Сбърчвам нос и клатя отрицателно глава. Той поглежда отсреща към апартамента ми, след което стиска устни и бавно кима с разбиране. Отива до леглото и сяда на матрака до мен. Рич, искам да пееш текста, докато свира. Ще те гледам, за да съм сигурен, че сме на едно и също мнение къде трябва да звучат думите в музиката. Аз, не. Няма да пея пред теб. Той се намусва и извърта очи. Рич, страхуваш се, че ще ти се смея колко ужасно пееш. Аз не мога да те чуя, Сидни. Усмихвам и се с дразнещата си усмивка. Аз, млъкни. Добре. Оставя телефона и започва да свири песента. Когато думите трябва да започнат, той поглежда нагоре и замръзвам. Но не от нервност. Замръзвам, защото отново ми се иска да притая дъх, докато го гледам как свири. Просто. Той е невероятен. Не пропуска нито един тон, когато не започвам да пея. Просто започва от начало и свирва началните акорди отново. Отърсвам се от обзелото ме благоговение и започвам да пея. Вероятно никога не бих пяла пред някого на четири очи, както сега, но фактът, че той не може да ме чуе, помага. Определено ме наблюдава много внимателно обаче, което е леко изнервящо. Прави пауза след всеки стих и си води бележки на един лист. Навеждам се да видя какво пише. Пише музикални ноти на празен лист с петолиния, заедно с текста. Посочва един ред и взема телефона си. Рич, в каква тоналност пееш този ред? Аз си. Рич, а дали няма да звучи по-добре, ако го изпееш на малко по-висока тоналност? Аз не зная. Предполагам, че можем да опитаме. Започва отново да свири втората част от песента и аз изпълнявам съвета му и пея в по-висока тоналност. За моя изненада, той е прав. Определено звучи по-добре. Как го разбра? Питам. Той вдига рамене. Рич, просто така. Аз, но как? Как разбираш кое звучи добре и кое не, след като не чуваш? Рич, не е нужно да чувам музиката. Аз я усещам. Клатя глава не разбира що. Да кажем, че мога да разбера как се е научил да свири на китара. С достатъчно упражнения и добър учител, и може би здраво учене е възможно да се научи да свири така, както го прави. Но това не обяснява как така знае в коя тоналност трябва да бъде гласът и нещо повече, в коя тоналност звучи по-добре. Рич, какво има? Изглеждаш объркана. Аз съм объркана. Не разбирам как успяваш да разграничиш вибрациите или каквото там казваш, че усещаш. Започвам да си мисля, че ти и Уорън се опитвате да ми погодите голям номер и че ти само се преструваш наглух. Рич се засмива, след това се изтегля назад в леглото, докато гърбът му стига до таблата. Сяда изправен и оставя китарата си отстрани. Разкрачва се и потупва мястото между краката си. Какво, по дяволите? Надявам се очите ми да не са така широко отворени, както ми се струва. В никакъв случай няма да седна толкова близо до него. Клатя глава отрицателно. Той извърта очи и взема телефона си. Рич, ела тук. Искам да ти покажа как усещам звуците. Вземи се в ръце и спри да си мислиш, че се опитвам да те прелъстя. Поколебавам се за няколко секунди, но вълнението, изписано на лицето му, ме кара да си мисля, че се държа малко незряло. Изпълзявам напред, след това се обръщам и внимателно сядам пред него, като гърбът ми е опрян в гърдите му, но все пак ни делят няколко сантиметра. Той издърпва китарата пред мен и ме обгръща с другата ръка, докато стигне до китарата. Придърпва я по-близо, с което движение ме притиска плътно към себе си. Рич се протяга в страни и взема телефона си. Рич, ще изсвира един акорд и искам да ми кажеш къде го усещаш. Кимам утвърдително и той връща ръката си на китарата. Изпълнява един акорд и го повтаря няколко пъти, след което спира. Вземам телефона си. Аз усетих го в китарата ти. Той клати глава и отново взема телефона си. Рич, зная, че си го усетила в китарата, умнице. Но в коя част на тялото си го усети? Аз изсвири го отново. Този път затварям очи и се опитвам да съм сериозна. Попитах го как усеща музиката и той полага усилия да ми покаже, така че мога поне да направя опит да разбера. Изсвирва акорда няколко пъти и наистина се съсредоточавам, но чувствам вибрацията навсякъде, особено в притиснатата към гърдите ми китара. Аз, трудно ми е, Рич. Просто сякаш усещам музиката навсякъде. Той ме избутва напред и аз ставам.
Оставил китарата долу, става и излиза от стаята. Чакам, изпълнена с любопитство. Когато се връща, държи нещо в ръката си. Отваря шепата си и аз подавам ръка. Тапи за уши. Плъзва се зад мен и аз се изтеглям отново към гърдите му, след това ми поставя тапите за уши. Затварям очи и облягам глава на рамото му. Той ме обгръща с ръце и взема китарата си, като я придърпва към гърдите ми. Мога да усетя главата му, която е леко подпряна на моята, и интимният начин, по който сме застанали, изведнъж ме жегва. Никога не съм седяла по този начин с мъж, с когото нямаме сериозна връзка. Странно е, защото с него това е някак си толкова естествено. Въобще не изглежда като да има нещо друго на ум, освен музиката. Харесвам това в него, защото, ако бях притисната по същия начин към Уорън, съм сигурна, че ръцете му нямаше да са на китарата. Усещам лекото движение на ръцете му и така разбирам, че свири, въпреки че не го чувам. Концентрирам се върху вибрацията и насочвам цялото си внимание върху движението в гърдите ми. Когато вече мога да посоча точно къде усещам музиката, поставям ръка на гърдите си и потупвам леко. Усещам как кима с глава и след това продължава да свири. Продължавам да усещам музиката в гърдите си, но този път доста по-надолу. Премествам ръката си надолу и той отново кима. Отскубвам се и се обръщам с лице към него. Леле! Той вдига рамене и се усмихва свенливо. Прекрасно е! Аз, това е лудост. Все още не разбирам как можеш да свириш на инструмент по този начин, но поне вече знам как усещаш музиката. Той вдига рамене при комплимента. Възхищавам се на неговата скромност, защото той определено има повече талант от всеки друг, когато някога съм срещала. Леле, казвам отново, клатайки глава. Рич, спри. Не обичам комплиментите. Чувствам се неудобно. Оставям телефона си и двамата започваме отново да си пишем от лаптопите. Аз, ами тогава не бъди толкова впечатляващ. Не мисля, че осъзнаваш невероятната си дарба, Рич. Зная, че казваш, че се трудиш доста, но това го правят и хиляди други, които освен това чуват и въпреки това не могат да създадат песни като твоите. Искам да кажа, може би вече разбирам цялата работа с китарата, след като ми обясни, но гласовете... Как, по дяволите, знаеш как звучи гласът и в каква тоналност трябва да бъде? Рич, всъщност не мога да разграничавам звуците на гласа. Никога не съм усещал пеенето на някого по начина, по който слушам китарата. Мога да добавям вокали към песните и да пиша мелодии, защото съм изучавал доста песни и съм научил кои тоналности с кои ноти си подхождат според написаната музика. Това не се случва по естествен път. Полагам доста усилия, за да го постигна. Обожавам музиката и въпреки, че не мога да я чуя, съм се научил да я разбирам и оценявам по различен начин. Налага се да влагам повече усилия при мелодиите. Понякога се случва да напиша песен и Бренан да ми каже, че не можем да я използваме, защото или прилича прекалено много на друга песен, или всъщност не звучи така добре за някой, който чува, както съм предполагал, че ще звучи. Може да омаловажава нещата колкото си иска, но няма да ме убеди, че не е музикален гений. Яд ме е, че си мисли, че способностите му са резултат от усиления му труд. Искам да кажа, със сигурност това помага, защото всеки талант трябва да бъде подхранван, за да се развие, дори ако човек е надарен. Но неговият талант е умопомрачителен. Става ми тъжно, като се замисля какво би могъл да постигне с дарбата си, ако чуваше. Аз, чуваш ли поне малко? Поне мъничко. Той клати глава отрицателно. Рич, пробвал съм слухов апарат, но повече ми пречеше, отколкото да ми помага. Страдам от дълбока загуба на слуха, затова не ми помогна изобщо да чувам гласовете или китарата си. Когато го използвах, можех да усетя някакви шумове, но не можех да ги разгадая. Честно казано, слуховият апарат постоянно ми напомняше, че не чувам. Без него дори не мисля за това. Аз, а как пожела да се научиш да свириш на китара, след като знаеш, че никога няма да можеш да я чуеш? Рич, Бренан. Той искаше да се учи, когато бяхме деца, затова се учихме заедно. Аз, момчето, което е живеело тук преди. От кога го познаваш? Рич, от 21 години. Той е по-малкият ми брат. Аз, той в твоята група ли е? Рич ме поглежда объркано. Рич, не съм ли ти разказвал за нашата група? Клатя глава отрицателно. Рич, той е вокалистът. Освен това свири на китара. Аз, кога е следващата ви изява? Искам да отида.
Той се засмива. Рич, аз не свира. Малко е сложно. Бренан настоява да имам същия дял в групата като него, защото пише по-голямата част от музиката. Ето защо понякога казвам, че съм част от групата. Мисля, че това е абсурдно, но той е убеден, че нямаше да сме стигнали до тук без мен, затова за момента се съгласявам. Но може би ще го накарам да предоговорим нещата, предвид успеха, който очаквам скоро да постигне. Не ми харесва да се чувствам, сякаш се възползвам от него. Аз, ако той не се чувства така, то определено няма причина и ти да го мислиш. А защо не свириш с тях? Рич, свирил съм няколко пъти. Малко е трудно, когато не чуваш всичко, което се случва в групата по време на песен, затова си мисля, че ги провалям, като свиря с тях. Освен това в момента са на турне, а аз не мога да пътувам, затова просто му изпращам написаното от мен. Аз, защо не можеш да пътуваш с тях? Нали работиш от вкъщи? Рич, други задължения. Но следващия път, когато са в Остин, ще те заведа. Ще те заведа. Мисля, че тази част от съобщението му ми хареса малко повече, отколкото трябва. Аз, как се казва групата ви? Рич, звуци от кедър. Затварям лаптопа с трясък и му хвърлям изумен поглед. Стига бе. Той кима, след това се протяга и отваря лаптопа ми. Рич, чувала ли си за нас? Аз, да. Всички в университета са чували за групата ви, като се има предвид, че миналата година свирехте почти всеки уикенд. Хънтър ви обожава. Рич, за първи път ми се иска да имаме един фен по-малко. Значи, си виждала Бренан да свири? Аз ходих само веднъж с Хънтър и беше едно от последните изпълнения, но да. Мисля, че всъщност имам повечето песни в телефона си. Рич, леле, колко е малък светът. Близо сме до сключване на договор с звукозаписно студио. Ето защо съм толкова стресиран за тези песни. И имам нужда от помощта ти. Аз, о, боже! Току-що осъзнах, че пиша текстовете на звуци от кедър. Махам лаптопа от скута си, обръщам се по корем и пищя на матрака, ритайки нагоре-надолу с краката. Мамка му! Това е супер яко! Овладявам се, без да обръщам внимание на смеха на Рич, след това сядам изправена и вземам лаптопа си. Аз, значи, ти си написал повечето песни? Той кима. Аз, ти ли написа текста на песента нещо? Той кима отново. Наистина не мога да повярвам, че всичко това се случва. Прекалено съм развълнувана от факта, че той е написал този текст и аз седя тук до него. Аз ще изслушам песента ти. След като ти разтълкува моя текст, сега е мой ред да направя същото с твоя. Рич, написах тази песен преди 2 години. Аз, тя е създадена от теб. От нещо вътре в теб, Рич. Взема възглавница и ме уцелва по главата с нея. Смея се и преглеждам папката с музика в телефона си, докато открия песента, след това я пускам. Нещо, не спирам да се чудя как така, не мога с Богом да ти кажа. Но истината е една. Без теб по-тъжен ще съм даже. Трудно е да почнеш от начало. Назад ще гледаш честоти. Но нещо ново се задава, на правилните честоти. Изчакай още малко само, и ще намериш исканото нещо. Ще имаш нужното ти рамо. За тебе винаги насреща. За миг само помисли, между целувките банални, как нещата бяха идеални, но свършиха щастливите ни дни. Да, така е правилно, нали? Мислил съм си може би, че няма да се променим, а сега признавам, за провала, можем себе си да обвиним. Дълбоко в себе си аз зная, че вече всичко е игра, желания, надежди няма, да върнат огъня в нас. Изчакай още малко само, и ще намериш исканото нещо, ще имаш нужното ти рамо. За тебе винаги насреща. За миг само помисли, между целувките банални, как нещата бяха идеални, но свършиха щастливите ни дни. Да, така е правилно, нали? И няма нужда да се колебаеш, че между нас нещата бяха истински. Със сигурност в сърцето си знаеш. Знаеш, но вече не съм това, което ти желаеш, което ти желаеш. Ще откриеш исканото нещо, ще имаш нужното ти рамо. Ще откриеш исканото нещо, ще имаш нужното ти рамо, ще имаш нужното ти рамо. Сядам на леглото, когато песента свършва. Точно сега бих го попитала за текста и значението му, но не съм сигурна, че искам. Искам отново да изслушам песента, без той да ме гледа, защото ми е адски трудно да се концентрирам, когато той ме наблюдава. Подпрял е буза на ръката си и ме гледа нехайно.
Опитвам се да прикрия как съм се ухилила, но не успявам. Виждам как по устните му се разлива усмивка, след което поглежда телефона си. Рич, защо имам чувството, че в момента се държиш като пощуряла фенка? Може би защото се държа така. Аз не се държа като пощуряла фенка. Не се ласкай. Видях колко подъл можеш да бъдеш с твоите схеми за отмъщение и бях въвлечена в тежката ти форма на алкохолизъм, така че не съм чак толкова луда по теб. Рич, баща ми страдаше от тежка форма на алкохолизъм. Шегите ти са малко не на място. Поглеждам извинително към него с чувство на неудобство. Съжалявам. Шегувах се. Рич, и аз се шегувам. Ритвам го по коляното и го поглеждам. Рич, добре де, до някъде се шегувам. Баща ми наистина беше ужасен алкохолик, но не ми пука, че се шегуваш с това. Аз вече не мога. Развали всичко. Той се засмива и след това настъпва неловка тишина. Усмихвам се и отново поглеждам телефона си. Аз, о, Боже! Ще ми дадеш ли автограф? Той извърта очи. Аз, моля те! И може ли да се снимам с теб? О, Боже, аз съм в леглото на Рич Лоусън. Смея се, но Рич не го намира за забавно. Аз, Рич Лоусън, ще ми дадеш ли автограф върху гърдите ми? Той остави лаптопа до себе си, навежда се над нощното си шкафче и взема маркер, след това се обръща към мен. Не искам автограф от него наистина. Със сигурност знае, че се шегувам. Отваря капачката на маркера, прескача бързо леглото и потупва гърба ми, като доближава маркера до челото ми. Опитва се да се подпише на лицето ми. Повдигам крака и преграждам пътя му с коленете си, докато се опитвам да отблъсна ръцете му. По дяволите, силене! Слага едната ми ръка под коляното си и я приковава към леглото. Другата му ръка хваща моята, която се опитва да отблъсне лицето му, и отново я приковава към леглото. Крещя и се смея, и се опитвам да извърна лице от него, но при всяко мое движение маркерът се движи по лицето ми, докато той се опитва да напише името си. Не мога да го надвия, затова накрая въздъхвам и държа главата си неподвижно, за да спре да драска по цялото ми лице. Той подскача, затваря капачката на маркера и ми се усмихва самодоволно. Протягам се за лаптопа си. Аз отнемам ти титлата на специалист по номерата. Това официално е война между три страни. Извини ме, докато се ровя в Google за подходящо отмъщение. Затварям лаптопа си и тихо излизам от стаята, докато той се смее. Когато преминавам през дневната към стаята си, Уорън ме поглежда. Два пъти. Трябваше да останеш да гледаме порно заедно, казва той, разглеждайки драсканиците с маркер по цялото ми лице. Опитвам се да не обръщам внимание на коментара му. Рич, аз току-що обсъдихме правилата за гледане на телевизия, лъжа аз. За мен са четвъртъците. Не, не са, казва Уорън. Утре е четвъртък. В четвъртък гледам порно. Е, вече няма да гледаш порно тогава. Може би трябваше да ме питаш кога обикновено гледам телевизия, когато ме интервюираше. Той изстенва. Добре. Четвъртък остава за теб, но само ако носиш онази рокля, с която беше облечена тази сутрин. Засмивам се. Мисля да я изгоря. Рич, защо си решил тази вечер да е вечерта на Сидни за гледане на телевизия? Пита Уорън на жестомимичен език. Сяда на дивана до мен. Знаеш, че обожавам да гледам телевизия в четвъртък вечер. В петък не съм на работа. С Сидни изобщо не сме говорили кой кога ще гледа телевизия. Той поглежда към вратата на стаята на Сидни с намръщено изражение. Каква малка лъжкиня. Всъщност, откъде я познаваш? Свързано е с музиката. Тя пише текстове за групата. Уорън окукорва очи и се изправя на дивана, като ме гледа така, сякаш току-що съм го предал. Не смяташ ли да уведомиш шефа си за това? Засмивам се и му отговарям. Прав си. Хей, Уорън, Сидни официално ще пише текстовете ни. Той се намръщва. А не мислиш ли, че трябваше шефът ти да обсъди финансовата страна на въпроса с нея? Какъв процент ще й плащаме? Няма да й плащаме процент. Каза, че би се чувствала виновна да взема процент, докато не плаща найем, затова за сега нещата са уредени. Сега той вече е станал и е втренчил поглед в мен. Откъде си сигурен, че можеш да й се довериш? И какво ще стане, ако се случи нещо с песен, за създаването на която е помогнала тя? Какво ще правим, ако се превърне в хита на албума, и тя изведнъж реши, че иска процент? И защо, по дяволите, ти вече не пишеш текстовете?
Въздъхвам. Обсъждали сме го вече толкова много пъти, че само като си помисля, ме заболява глава. Не мога. Знаеш, че не мога. Само за известно време е, докато изляза от застоя. Успокой се. Тя се съгласи да ни прехвърли авторските права върху всичко, което е написала. Той се сгромолясва отново на дивана, очевидно притеснен. Моля те, вече не добавяй още хора към групата ни, преди да се консултираш с мен, става ли? Чувствам се пренебрегнат, когато не ме включваш в тези решения. Скръства ръце пред гърдите и се нацупва. Малкият Уорън се муси. Навеждам се напред и го прегръщам, а той се опитва да ме отблъсне. Качвам се отгоре му и го целувам по бузата, а той започва да удря ръката ми, докато се опитва да се отскубне от хватката ми. Засмивам се и се отдръпвам от лицето му, след което поглеждам към Сидни, която току-що е влязла в стаята. Гледа ни с ококорен поглед. Уорън плъзва ръка по бедрото ми и слага глава на рамото ми. Протягам се и го потупвам по бузата, докато и двамата я гледаме с безизразни лица. Тя бавно клати глава и се връща в стаята си. Веднага, щом затваря вратата, се отделяме един от друг. Иска ми се да мразях Бриджит малко повече през нощта, защото Сидни определено има нужда от мен, казва ми Уорън. Засмивам се, тъй като зная, че по всяка вероятност Сидни би пратила всеки мъж по дяволите, предвид последната седмица. Това момиче има нужда само от възможност да остане сама за известно време. Уорън клати глава отрицателно. Не, това момиче определено има нужда от мен. Чудя се как да измисля достатъчно добър номер, който включва съгласието и да прави секс с мен. Бриджит, напомням му. Не зная защо му напомням. По принцип никога не му напомням за Бриджит, когато говори за момичета. Ти си разрушител на мечти, ми отвръща, като отново сяда на дивана точно в момента, в който получавам съобщение. Сидни, може ли да ти задам един въпрос? Аз, стига да обещаеш, че повече няма да започваш да задаваш въпроси с въпроса дали може да зададеш въпрос. Сидни, окей, гадняр такъв. Зная, че изобщо не трябва да мисля за него, но просто съм любопитна. Какво ти написа той на онзи лист, когато отиде да вземеш дамската ми чанта? И какво му написа ти в отговор, че да го накараш да те удари? Аз, съгласен съм, че изобщо не трябва да мислиш за него, но съм искрено изненаден, че изчака толкова дълго, преди да ме попиташ. Сидни, е? Уф! Не съм въодушевен, че трябва да го напиша дума по дума, но тя иска да знае, така че... Аз, написа, чукаш ли я? Сидни, о, боже! Какъв идиот! Аз, да. Сидни, и какво му отговори, че да го накараш да те удари? Аз, написах, според теб защо идвам за дамската и чанта. Дадох и стотачка за тази вечер и трябва да ми върне ресто. Препрочитам съобщението и не съм сигурен, че звучи толкова смешно, колкото си мислех, че звучи. Очите ми се насочват към нейната стая, вратата на която се отваря. Тя се втурва в дневната право към дивана. Не зная дали заради погледа й, или заради ръцете, насочени към мен, но веднага покривам главата си и се скривам зад Уорън. На него обаче не му е особено приятно да го използвам като човешки щит, затова скача от дивана. Тя продължава да удря ръцете ми, докато аз съм се свил в ембрионална поза на дивана. Опитвам се да не се смея, но тя удря като момиче. Изобщо не може да се сравни с това, което видях, че причини натори. Отдръпва се и неохотно откривам главата си. Връща се в стаята си с маршова стъпка и затръшва вратата. Уорън стои до дивана с ръце на хълбоците. Поглежда към мен, а след това към вратата на Сидни. Разперва ръце, клати глава и след това се оттегля в стаята си. Може би трябва да й се извиня. Беше просто шега, но май разбирам защо се ядоса. Почуквам няколко пъти на вратата. Не отваря, затова и изпращам съобщение. Аз, може ли да вляза? Сидни, зависи. Този път ще имаш ли по-дребни банкноти от стотачки? Аз, в онзи момент ми се стори смешно. Съжалявам. Минават няколко секунди и вратата й се отваря и тя ми прави път да вляза. Повдигам вежди и се усмихвам, като се опитвам да изглеждам невинен. Тя ми хвърля в бесен поглед и се връща на леглото си. Сидни, не е точно това, което бих искала да отговориш, но разбирам защо си го казал. Той е идиот и вероятно и на мен в онзи момент би ми се приискало да го вбеся. Аз, той е идиот, но може би трябваше да реагирам по различен начин. Съжалявам. Сидни, да, трябваше. Може би вместо да намекваш,
че съм лека жена, можеше просто да се задоволиш с нещо като «Деда, имах този късмет». Засмивам се на коментари, след което предлагам още един вариант. Аз, а можеше и да отговоря, само когато си верен. Тоест, никога. Сидни, или пък, не, не я чукам. Лудовлюбен съм в Лоран. Поне има сили да се шегува за това. Наистина се чувствам до някъде виновен, че му написах това, но в онзи момент по някаква странна причина този отговор ми се стори най-подходящ. Аз, с нощи май не свършихме никаква работа. В настроение ли си да създаваме красива музика заедно? Глава 7. Сидни. Рич най-накрая оставя китарата след повече от час свирене. Не сме си писали никакви съобщения, защото бяхме набрали скорост. Хубаво е, че работим толкова добре заедно. Той свири песента отново и отново, докато аз лежа напречно на леглото му с тетрадка пред мен. Пиша текстовете така, както ми идват на ума, като в повечето случаи смачквам листа, хвърлям го някъде в стаята и започвам от начало. Но успях тази вечер да завърша почти целия текст на една песен, а той задраска само два реда, които не му харесаха. Според мен това е напредък. Има нещо в тези моменти, когато пишем музика, което просто обожавам. През краткото време, докато работим, всичките ми тревоги и мисли относно пълната бъркотия в живота ми просто изчезват. Хубаво е. Рич, хайде сега да направим цялата песен. Изправи се, за да мога да те гледам, докато пееш. Искам да съм сигурен, че е идеална, преди да я изпратя на Бренан. Започва да свири песента и аз запявам. Гледаме внимателно и начинът, по който очите му сякаш разчитат всяко мое движение, ме кара да се чувствам некомфортно. Вероятно причината за това е, че той не може да се изразява на глас, но всичко останало, свързано с него, сякаш го компенсира. Лесно е човек да разчете мислите му, но това е така само когато той пожелае. През повечето време успява да контролира изражението си и не зная какво си мисли. Рич е експерт в изразяването без думи. Почти съм сигурна, че дори и да можеше да говори, с погледите, които отправя, нямаше изобщо да му се налага да го прави. Чувствам се неудобно, докато той ме гледа как пея, затова затварям очи и се опитвам да си спомня текста, докато той продължава да свири песента. Чувството да пея, докато той е на сантиметър разстояние от мен, е странно. Първият път, когато написах текст за една от песните му, той свиреше на китарата си, но беше на разстояние от 200 метра на терасата си. И въпреки това, макар и да се опитвах да се убедя, че в онзи момент стиховете се отнасяха за Хънтър, всъщност си представях как Рич ги пее. Още малко, какво ще кажеш, да те отведа, да живееш безгрижно, на край света. Твоят дом ще съм аз, а може да изградим свое собствено място, заедно да горим. Можем заедно да имаме всичко, и дори още малко, само още малко. Китарата спира, затова съвсем естествено спирам и аз. Отварям очи и виждам, че ме гледа с едно от своите безизразни изражения. Връщам си думите назад. Изражението му съвсем не е безизразно. Той мисли за нещо. По присвитите му очи разбирам, че му е хрумнала идея. Обръща се да вземе телефона си. Рич, имаш ли нещо против да опитам нещо? Аз, стига да обещаеш, че повече никога няма да предлагаш да зададеш въпрос, като питаш дали имам нещо против да опиташ нещо. Рич, добър опит, но написаното от теб няма смисъл. Засмивам се и го поглеждам. Кимам утвърдително, с лек страх какво ли точно ще опита. Той се изправя на колене, навежда се напред и слага ръце на раменете ми. Опитвам се да задържа дъха си, но не успявам. Не зная какво прави или защо се приближава до мен, но мамка му. Мамка му. Защо сърцето ми бие така, сякаш ще изскочи? Той ме избутва до легнало положение. Взема китарата си и я поставя от другата ми страна. Ляга до мен. Успокой се, сърце. Моля те. Рич има супер изострени сетива и ще усети лудото ти биене чрез вибрациите на матрака. Рич се плъзва по-близо до мен и по начина, по който се колебае, разбирам, че не е сигурен дали бих го допуснала по-близо до себе си. Бих. Със сигурност бих. Сега ме гледа внимателно и обмисля следващия си ход. Личи си, че няма намерение да ме целуне. Явно това, което планира да направи, го прави много по-предпазлив, отколкото би бил, ако просто възнамеряваше да ме целуне. Гледа към шията и гръдния ми кош, сякаш търси определена част от тялото ми. Очите му се спират на корема ми, задържат се за малко там и след това се връщат на телефона му. О, Боже!
Какво мисли да прави? Да сложи ръце върху мен. Иска да усети как пея песента. За да я усети, трябва да ме докосне, а за да ме докосне, трябва да използва ръцете си. Неговите ръце. За да усети мен. Рич, имаш ли ми доверие? Аз вече на никого нямам доверие. Доверието ми се изчерпа напълно тази седмица. Рич, може ли да си възвърнеш доверието само за 5 минути? Искам да усетя гласа ти. Вдишвам, поглеждам към него, легнал до мен, и кимам в съгласие. Той оставя телефона си, без да отделя поглед от мен. Гледа ме така, сякаш иска да ме предупреди да запазя спокойствие, но ефектът от погледа му е точно обратният. Започвам да изпадам в паника. Той се премества по-близо и плъзва ръката си под шията ми. О! Вече е още по-близо. Сега е с лице над моето. Пресяга се през мен и придърпва китарата си плътно до мен. Все още ме гледа с онзи поглед, който казва да запазя спокойствие. Не успявам. Погледът му изобщо не ми помага да се успокоя. Той накланя глава към гръдния ми кош и притиска буза към тениската ми. О, чувството е невероятно. Сега определено усеща колко хаотично бие сърцето ми точно в този момент. Затварям очи и ми се иска да потъна в дън земя от срам, но нямам време за това, защото той започва да дърпа струните на китарата до мен. Осъзнавам, че свири с две ръце, една под главата ми и една върху мен. Главата му е опряна в гърдите ми и усещам как косата му докосва шията ми. Изтегнал се е през мен, за да може да свири на китарата с двете си ръце. О, Боже, наистина ще се побъркам. Как очаква да пея? Опитвам се да успокоя дишането си, но ми е трудно, докато сме застанали в такава позиция. Както обикновено, когато пропусна началото, той безупречно се връща и започва отново. Когато стига до момента, в който трябва да се включа, започвам да пея. Или поне до някъде. Гласът ми е доста тих, защото все още чакам въздуха да си проправи път обратно към дроговете ми. След първите няколко реда гласът ми придобива увереност. Затварям очи и полагам всички усилия да си представя, че просто си седя на леглото му, както през последния един час. Един куфър ни стига. Ти карта вземи. Да живеем по книга, или по всички земи. Вятърът в косите, с мен се е сраснал. Ще гледаме звездите, докато изгаснат. Можем заедно да имаме всичко, и дори още малко. Само още малко. Изпълнява последния акорд, но остава неподвижен. Ръцете му са застинали на китарата. Ухото му продължава да е плътно притиснато към гърдите ми. Дишането ми вече е по-учестено, след като съм изпяла цялата песен, и главата му се повдига при всяко мое поемане на въздух. Въздъхва дълбоко, след което вдига глава и се обръща по гръб, без да ме погледне в очите. Оставаме да лежим в тишина няколко минути. Не мога да разбера защо не реагира по никакъв начин, но съм прекалено нервна, за да прави резки движения. Ръката му все още е под мен и той не се опитва да я издърпа, затова не съм съвсем сигурна дали вече е приключил с малкия си експеримент. Освен това не съм сигурна дали изобщо ще мога да помръдна. Сидни, Сидни, Сидни. Какво правиш? Със сигурност и при никакви обстоятелства не искам да реагирам така точно в този момент. Разделих се с Хънтър едва преди седмица. Последното нещо, което искам, или от което имам нужда, е да си падна по този мъж. Започвам да си мисля обаче, че това вече се е случило преди събитията от тази седмица. Мамка му. Накланям глава и го поглеждам. Той ме гледа, но не мога да разгадая изражението му. Ако трябваше да се опитам да позная, бих казала, че си мисли, о, хей, Сидни. Устните ни определено са близо. Да им направим услуга и да премахнем разстоянието между тях. Очите му се спират на устните ми и това ме кара да се изумя от телепатичните си способности. Неговите плътни устни леко се раздалечават, докато той тихо си поема въздух няколко пъти, бавно и дълбоко. Чувам го как диша, което ме изненадва, защото той обикновено има пълен контрол върху тези свои звуци. Харесва ми, че в този момент, изглежда, не може да се контролира. Колкото и да твърдя, че искам да не се обвързвам с мъже и да съм независима и силна, единственото, за което си мисля в момента, е желанието ми той да поеме пълен контрол над мен. Искам да вземе тази ситуация в свои ръце, като се претърколи върху мен и притисне изкусителните си устни върху моите, и дишането ми да бъде изцяло подчинено на него. Получавам съобщение на телефона, което прекъсва свръхразвинтената ми фантазия. Рич затваря очи и се обръща в противоположната посока. Въздъхвам, тъй като зная, че
че не е чул съобщението и това, че се обърна, е по негова воля. Което означава, че се чувствам крайно неудобно в момента заради живописния си вътрешен диалог. Протягам ръка зад главата си и опипвам леглото, за да намеря телефона си. Хантер, готова ли си вече да поговорим? Извъртам очи. Чудесно се справи с развалянето на момента, Хантер. Надявах се, че след като не отговарям на съобщенията и обажданията му, той най-накрая ще разбере, че няма смисъл. Клатя глава и му отговарям. Аз, поведението ти граничи с тормоз. Спри да ми се обаждаш. Приключихме. Рич, спри да се чувстваш виновен, Рич. Не си направил нищо нередно. Не правиш нищо нередно. Сърцето ти бие така просто, защото никога преди не си усещал някого, докато пее. Беше изумително. Реакцията ти беше нормална за нещо толкова изумително. Това е всичко. Очите ми все още са затворени, а ръката ми все още е под нея. Трябва да я преместя, но се опитвам да си възвърна самообладанието. И наистина ми се иска да чуя още една песен. Може би това я кара да се чувства неудобно, но ще трябва да я накарам да излезе от зоната си на комфорт, защото не се сещам за друга възможност да го направя. Аз, може ли да изсвиря още една песен? Тя държи телефона си и пише съобщение на някого. Чудя се дали пише на Хантер, но се въздържам да надничам в телефона и, независимо колко много ми се иска да го направя. Сидни, добре. Нищо ли не усети с първата? Засмивам се. Мисля, че усетих малко повече, отколкото трябва и отколкото бих искал да си призная. Почти съм сигурен, че това е било също толкова очевидно и за нея в края на песента заради начина, по който бях притиснат към нея. Но да усетя гласа и ефекта от него върху всяка част от мен беше много по-важно от нейния ефект върху мен. Аз никога преди не съм слушал някого по този начин. Беше невероятно. Дори не зная как да го опиша. Искам да кажа, ти беше тук и пееше, така че, предполагам, няма нужда да ти го описвам. Но не знам. Иска ми се и ти да можеше да го усетиш. Сидни, ами радвам се за теб. Не е като да правя нещо съществено. Аз винаги съм искал да усетя как някой пее някоя от песните ми, но би било малко неудобно да го направя с някоя от момчетата в групата. Нали се сещаш? Тя се засмива и кима. Аз ще изсвиря песента, която упражнявахме с нощи, а след това последната песен отново. Добре ли си? Ако си изморена и не можеш да пееш повече, само ми кажи. Сидни, добре съм. Оставя телефона си и аз отново се настанявам върху гърдите й. Цялото ми тяло се бори с себе си. Лявата половина от мозъка ми казва, че в това има нещо нередно, дясната половина иска да я чуе отново да пее, стомахът ми се е свил на топка, а сърцето ми се колебае дали трябва да си ударя главата в стената, или да се прегърна. Може никога повече да нямам такава възможност, затова я обгръщам с ръка и започвам да свиря. Затварям очи и търся ритъма на сърцето й, който малко се е забавил от последната песен. Вибрацията на гласа и се слива с бузата ми и мога да се закълна, че сърцето ми потрепери. Усещам я точно така, както си представях, че ще усетя гласа по време на песен, само че умножено по 1000. Концентрирам се върху сливането на гласа и с вибрацията на китарата и се чувствам напълно зашеметен. Искам да почувствам диапазона на гласа й, но е трудно да го усетя, без да използвам ръцете си. Издърпвам ръка от инструмента и спирам да свиря. И просто така тя също спира да пее. Клатя глава отрицателно и описвам кръг във въздуха с пръста си, за да й покажа, че искам да продължи да пее, въпреки че вече не свира. Гласът ти се връща, а аз държа ухото си плътно прилепнало към гърдите й, докато дланта ми е поставена на корема й. Мускулите й се свиват под ръката ми, но продължава да пее. Мога да усетя гласа и навсякъде. Мога да го усетя в главата си, в гърдите си, в положената ми ръка. Отпускам се върху нея и за първи път слушам звука на нечий глас. Звезда, звезда, звезда. Прегръщам маги през кръста и я придърпвам по-близо. Усещам как се опитва да се отскубне под мен, затова я придърпвам още по-плътно. Не съм готов да я пусна да си тръгва. Ръката й удря челото ми и тя ме отблъсква от гърдите си, сякаш се опитва да се изплъзне изпод мен. Обръщам се по гръб, за да може да стане от леглото, но вместо да го направи, тя ме удря по бузите. Отварям очи и виждам Сидни, надвесена над мен. Устата й се движи, но виждам прекалено замъглено, за да разбера какво се опитва да каже. Да не говорим, че премигващите лампи никак не помагат. Чакай. Аз нямам премигващи лампи. Изправям се на леглото.
Сидни ми подава телефона и започва да ми пише съобщение, но батерията му е изтощена. Заспали ли сме? Лампите. Лампите светват и угасват. Вземам телефона на Сидни от ръката и поглеждам колко е часът. 8:15 сутринта. Прочита ми съобщението, което се опитва да ми изпрати. Сидни, има някой пред вратата на стаята ти. Не може да е Уорън, толкова рано и в петък. Днес почива. Петък. Маги. По дяволите. Скачам светкавично от леглото и хващам Сидни за китките, след което я изправям на крака. Тя изглежда шокирана от моята паника, но по дяволите, трябва да се върне в стаята си. Отварям вратата на банята и показвам с движение да отиде в стаята си, като мине оттам. Тя влиза в банята, след това се обръща и отново влиза в стаята ми. Хващам я за раменете и на сила я вкарвам обратно в банята. Тя блъска ръцете ми и сочи към стаята ми. Дай ми телефона. Казва, като сочи към леглото ми. Вземам телефона, но преди да й го подам, написвам съобщение в него. Аз съжалявам, но мисля, че това е Маги. Не трябва да си тук, защото ще остане с погрешно впечатление. Подава ми телефона, тя прочита съобщението и отново ме поглежда. Коя е Маги? Коя е Маги? Как така, по дяволите, не се сеща. О! Възможно ли е изобщо да не съм изпоменавал за Маги? Вземам телефона и отново. Аз, приятелката ми. Тя поглежда съобщението и челюстта й се стяга. Бавно ме поглежда в очите, издърпва телефона от ръката ми, хваща бравата на вратата и се връща в банята. Тръшва вратата под носа ми. Изобщо не очаквах такава реакция. Но нямам време да направя каквото и да е, защото лампата ми продължава да светва и угасва. Отправям се към вратата на стаята си, отключвам и отварям. Уорън стои на прага с подпряна рука на касата на вратата. Няма и следа от Маги. Паниката ми моментално се изпарява, връщам се обратно в стаята си и се тръшвам на леглото. За малко се разминах с неприятна ситуация. Поглеждам към Уорън, защото очевидно е тук за нещо. Защо не отговаряш на съобщенията ми? Питаме с жестове от прага. Батерията на телефона ми се изтощи. Посягам към телефона си и го включвам в зарядното на нощното шкафче. Но ти никога не оставяш телефона си без батерия. За всяко нещо си има първи път, отговарям. Той кима, но кимването му е от онзи тип дразнещи, подозрителни кимвания, сякаш иска да каже, зная, че криеш нещо. Или може би изпадам в параноя. Май криеш нещо. А може би не изпадам в параноя. А и току-що минах през стаята на Сидни. Повдига вежда подозрително. Нямаше я там. Поглеждам към банята, а след това към Уорън, като се чудя дали е необходимо да лъжа. Ние просто заспахме, нищо друго. Зная. Тя беше тук. Изражението му остава строго. Цяла нощ. Кимам небрежно. Работихме по текстовете. Предполагам, че сме заспали. Държи се странно. Ако не го познавах толкова добре, щях да си помисля, че ревнува. Чакай. Аз определено го познавам добре. Той ревнува. Това притеснява ли те, Уорън? Той вдига рамене и отговаря. Да. Малко. Защо? Прекарваш почти всяка нощ в леглото на Бриджит. Той клати глава отрицателно. Не е заради това. А заради какво е тогава? Той извръща поглед и виждам неудобството, изписано на лицето му, преди да издиша шумно. Прави с ръце знака за името на Маги. Отново ме поглежда в очите. Не можеш да постъпваш така, Рич. Направи този избор за себе си преди години и тогава се опитах да ти кажа какво мисля за него. Но сега вече си се въвлякал в това и се налага да играе ролята на дразнещия приятел, който да ти го напомня. Потрепервам, защото ме дразни определението му за връзката ми с Маги. Моля те, не казвай повече, че връзката ми с Маги е въвлякал в това. Започва да ме гледа извинително. Знаеш какво имам предвид. Ставам и тръгвам към него. От колко време сме най-добри приятели? Той вдига рамене. Само това ли съм за теб? Най-добър приятел? Рич, мислех, че сме много повече от това. Подсмихва се, сякаш се опитва да се пошегува, но аз не се засмивам. Когато вижда колко са ме подразнили забележките му, изражението на лицето му бързо връща сериозността си. 10 години. 10. 10 години. Би трябвало за това време да си ме опознал, Уорън. Той кима, но изражението му продължава да показва съмнение. Чао, казвам му с жестове.
затвори вратата след себе си. Обръщам се и се връщам в леглото, а когато се обръщам с лице към вратата, него вече го няма. Глава 8. Сидни, защо съм толкова вбесена? Не сме правили нищо. Или? Дори не се сещам какво, по дяволите, се е случило с нощи, преди да заспим. Реално погледнато, нищо не се е случило, но от друга страна, имаше нещо, което вероятно е причината да съм толкова вбесена, тъй като съм адски объркана. Първо, не ми казва цели две седмици за Хантер. След това пропуска да спомене, че е глух, въпреки че всъщност нямам никакво право да се дразня от това. Все пак не е задължително да ми го казва. Но Маги? Приятелка? Как може да не спомене, че си има приятелка, за тези три седмици, откакто общуваме? Той е същият като Хантер. Човек, който има само полов орган и топки, но не и сърце, и това го превръща в точно копие на Хантер. Може би просто трябва да започна да го наричам Хантер. Или направо да започна да наричам Хантер всички мъже. От сега нататък всички мъже ще бъдат Хантер за мен. Баща ми трябва да благодари на Бог, че не следвам право, защото със сигурност съм човекът с най-слаба преценка за характерите на хората на цялата планета. Рич, фалшива тревога. Бил е просто Лоран. Извинявай за това. Аз, майната ти. Рич. Аз, просто спри. Минават няколко секунди, в които се взирам в притихналия си телефон, след което чувам почукване от камбанята. Рич отваря вратата и влиза в стаята ми, разперил ръце във въздуха, сякаш няма никаква представа защо съм ядосана. Засмивам се, но смехът ми изобщо не е весел. Аз, за този разговор ще е необходим лаптоп. Имам да казвам много неща. Отварям компютъра си, а той се връща в стаята си. Изчаквам минута, за да влезе в профила си и отварям чата ни. Рич, ще ми обясниш ли защо си толкова ядосана? Аз, хехме, да видим. Нека да изброя. 1. Имаш приятелка. 2. Имаш приятелка. 3. Защо бях в твоята спалня, след като имаш приятелка? 4. Имаш приятелка. Рич, имам приятелка. Да. А ти беше в стаята ми, защото решихме да работим заедно по текстовете. Не си спомням с нощи да се е случило нещо между нас, което да оправдава тази твоя реакция. Или се лъжа? Аз, Рич, минаха 3 седмици. Познавам те от 3 седмици, а ти не си споменал дори веднъж, че имаш приятелка. И като стана дума за Маги, тя знае ли, че аз живея тук? Рич, да. Аз и казвам всичко. Виж, кълна се, не съм го направил нарочно. Просто никога не е ставало дума за нея, когато сме си говорили. Аз, окей, да кажем, че ще приема факта, че си пропуснал да споменеш за нея, но няма как да се примиря с всичко останало. Рич, тук вече съм объркан, защото не съм сигурен какво си мислиш, че се е случило между нас. Аз, държиш се като мъж. Рич, о, предполагам, че е така. Аз, можеш ли с ръка на сърцето да кажеш, че реакцията ти по-рано, при мисълта, че тя може да е пред вратата ти, беше нормална, невинна реакция? Изпадаш в ужас, че може да те види с мен, което означава, че си направил нещо, което не би искал тя да види. Зная, че ние просто заспахме, но какво ще кажеш за начина, по който заспахме? Мислиш ли, че не би имала нищо против факта, че цяла нощ ме беше прегърнал и лицето ти на практика беше залепено за гърдите ми? А какво ще кажеш за факта, че предната вечер бях седнала между краката ти? Дали щеше да се усмихне и да те целуне за поздрав, ако беше влязла в стаята точно тогава? Съмнявам се. Почти съм сигурна, че щеше да ме удари. Уф! Защо това ме разстройва толкова много? Удрям леко главата си в таблата на леглото от яд. Няколко секунди по-късно Рич се появява на прага между общата ни баня и стаята ми. Хапе ъгълчето на долната си устна. Изражението му изглежда много по-спокойно, отколкото беше преди няколко минути. Влиза бавно в стаята ми и сяда на ръба на леглото ми с лаптопа си. Рич, съжалявам. Аз, да. Добре. Няма значение. Махай се. Рич, наистина, Сидни. Изобщо не го възприемах така. Последното нещо, което искам, е нещата между нас да бъдат странни. Харесвам те. Забавна си. И ако дори за секунда съм те подвел, че между нас се случва нещо, наистина, наистина съжалявам. Въздъхвам и премигвам, за да прогоня напиращите сълзи от очите си. Аз не съм разстроена, защото ми се е струвало, че между нас се случва нещо, Рич. Не искам нищо да се случва между нас. Сама съм от по-малко от седмица.
Разстроена съм, защото ми се струва, че имаше един-два случая, в които почти прекрачихме някои граници, макар и никой от нас да не е искал да го прави. И докато ти можеш някак си да овладееш действията си, това, че не бях наясно, че имаш приятелка, не беше честно спрямо мен. Чувствам се като... Облягам глава на таблата на леглото и стискам очи достатъчно дълго, за да потисна сълзите си за пореден път. Рич, чувстваш се като какво? Аз, чувствам се, сякаш почти си ме превърнал в момиче като Тори. Със сигурност щях да те целуна с нощи и фактът, че не знаех, че имаш връзка с някого, щеше да ме превърне в същия човек като Тори. Не искам да съм като нея, Рич. Не мога да ти опиша колко ме заболя от тяхното предателство и никога не бих искала да причиня нещо такова на някого. Ето защо съм разстроена. Дори не познавам Маги, а благодарение на теб вече имам чувството, че съм я предала. И колкото и да си невинен, според мен именно ти си виновен за това. Рич прочита съобщението ми и след това спокойно се изляга на леглото. Постави ръце на челото си и си поема дълбоко въздух. И двамата оставаме неподвижни, докато размишляваме върху ситуацията. След няколко минути той се изправя в седнало положение. Рич, дори не зная какво да кажа в момента, освен че съжалявам. Права си. Въпреки че си мислех, че знаеш за Маги, сега наистина разбирам какво искаш да ми кажеш. Но освен това искам да знаеш, че аз никога не бих и причинил нещо такова. Със сигурност не бих искал Маги да види това, което се случи между нас с нощи, но причината е предимно защото тя не разбира процеса на писане на музика. Това е нещо много интимно и тъй като не чувам, наистина трябва да използвам ръцете или ушите си, за да усетя това, което е толкова естествено за другите. Това е всичко, което се случи. Не се опитвах да започна нещо между нас. Просто бях любопитен. Бях заинтригуван. И не бях прав. Аз, разбирам. Дори и за секунда не съм си мислила, че имаш някакви други намерения, когато ме помоли да пея. Просто тази сутрин всичко се случи толкова бързо, докато все още се опитвах да асимилирам факта, че съм се събудила в леглото ти и че лампите ти светват и угасват. И изведнъж ми подхвърляш думата приятелка в лицето. Дойде ми повече. Вярвам ти, че си си мислил, че зная за нея. Рич, благодаря ти. Аз, просто ми обещай нещо. Обещай ми, че никога няма да се превърнеш в Хънтър, а аз никога няма да се превърна в Тори. Рич, обещавам. А и това е невъзможно, защото ние сме много по-талантливи от тях. Вдига поглед и ми отправя усмихващата си усмивка, при което аз автоматично му отвръщам също с усмивка. Аз, а сега се махай от тук. Мисля да поспя, защото с нощи един човек цяла нощ ми лигавеше циците и хъркаше прекалено силно. Рич се засмива, но ми изпраща последно съобщение, преди да си тръгне. Рич, нямам търпение да се запознаеш с нея. Сигурен съм, че ще я харесаш. Затваря лаптопа си, става и се връща в стаята си. След като аз затварям лаптопа си, се завивам през глава. Чувствам се гадно, че в сърцето си ужасно много ми се иска той да нямаше приятелка. Звезда, звезда, звезда. Не, тя вече се нанесе, казва Бриджит. Подпряла е телефона на рамото си и съдейки по думите й, вероятно току-що е осведомила сестра си, че аз съм заела празната стая. Бриджит изобщо не обръща внимание на факта, че съм в стаята и продължава да говори за мен. Зная, че е малко подло, че все още не съм и казала, че не съм глуха, но от друга страна, за коя се мисли, че да предполага, че не мога да чета по устните. Не зная, тя е приятелка на Рич. Трябваше да не му обръщам внимание, когато ме помоли да отида, в дъжда, представи си и да я доведа в апартамента. Доколкото зная, приятелят я е зарязал и тя няма къде другаде да отиде. Издърпва стол от бара и сяда на него с гръб към мен. Смее се на нещо казано от човека от другата страна на линията. Не ми говори. Явно му харесва да подслонява заблудени души. Вземам дистанционното в ръката си и го стискам силно в опит да се въздържа и да не го хвърля към главата й. Казах ти да не ми задаваш въпроси за Лорен, казва с въздишка. Знаеш, че ме дразни до припадък, но просто. Мамка му, просто не мога да стоя далече от него. Чакай. Правилно ли чух? Възможно ли е Бриджит да изпитва? Чувства? Има късмет, че харесвам Лорен, в противен случай точно в този момент дистанционното щеше да се сблъска с малката и красива глава. Освен това има късмет,
че някой чука достатъчно силно на вратата, за да ме разсее от намерението ми да я нараня. Бриджит става и се обръща към мен, като посочва входната врата. Някой чука на вратата. Вместо да я отвори, тя отива в стаята си и затваря вратата. Колко гостоприемно! Ставам и отивам към вратата, като си мисля, че по всяка вероятност това е маги. Натискам бравата и си поемам дълбоко въздух. Е, време е. Отварям вратата и виждам, че пред мен стои може би най-красивото създание, което някога съм виждала. Косата ѝ е права и гарваново черна и пада свободно върху естествено загорелите ѝ рамене. Лицето ѝ се усмихва. Цялото ѝ лице свети. Цялото ѝ лице е озарено от широка усмивка с прекрасни бели зъби, което ме кара да се усмихвам в отговор, въпреки че всъщност не ми се иска. Силно се надявах да се окаже непривлекателна. Не зная защо. Сидни. Казва тя. Казва само една дума, но от гласа ѝ ми става ясно, че е глуха като реч. Само че за разлика от него, тя говори. И изговаря думите много добре. Ти сигурно си приятелката му. Казвам с престорен ентусиазъм. Престорен ли е? Може би не. Цялото ѝ същество ме кара да се чувствам слънчева и щастлива, а може би дори мъничко се вълнувам от срещата с нея. Странно. Тя прави крачка напред и ме прегръща. Затварям вратата зад нас, тя събува обувките си и се отправя към хладилника. Рич ми е говорил много за теб, казва, докато си отваря газирана напитка, след което отива до шкафа за чаша. Според мен е страхотно, че му помагаш да преодолее творческия си застой. Горкият от месеци е стресиран заради това. Слага лед в чашата си и налива безалкохолното. Е, как са нещата? Виждам, че си оцеляла въпреки присъствието на Бриджит. А и Уорън не е цвете за мирисане. Гледаме в очакване на отговор, но аз все още съм унесена от факта, че тя е толкова приятна, мила, жизнерадостна. Усмихвам и се в отговор и се облягам на плота. Опитвам се да измисля как точно да й отговоря. Говори с мен, сякаш може да ме чуе, затова и аз отговарям по същия начин. Харесвам и тук, казвам. Никога не съм живяла с толкова много хора, така че ми трябваше време да свикна. Тя се усмихва и отмества кичур коса за духото си. Въздъхвам. Дори ушите й са красиви. Супер, казва тя. Рич ми разказа за отвратителният и рожден ден миналия уикенд и че те е извел да ядете торта, но това в никакъв случай не компенсира факта, че не си отпразнувала повода. Ако трябва да бъда честна, фактът, че той е казал, че ме е извел на торта, ме притеснява. Притеснява ме, защото той явно е прав, явно наистина и казва всичко. Освен това ме притеснява фактът, че изглежда, на мен не ми казва нищо. Не, че имам право на такива претенции спрямо него. Господи, как мразя чувствата. Или съвестта си. Чувствата и съвестта ми са в постоянна война и не съм сигурна кое от двете предпочитам да потисна. И така, казва тя, тази вечер ще излезем да отпразнуваме рождения ти ден. Сепвам се. Ние. Тя кима. Да. Аз, ти, Ричи Уорън, ако не е заед. Можем да поканим и Бриджит, но би било глупаво да го направим. Минава покрай мен към стаята на Рич, след което отново се обръща към мен. Ще можеш ли да се приготвиш за един час? Хе-ме, вдигам рамене. Добре. Отваря вратата на стаята на Рич и се вмъква вътре. Стоя неподвижно и слухтя. Защо слухтя? Чувам смеха на маги зад затворената врата и потрепервам. О, супер! Ще бъде забавно. Рич, сигурна ли си, че не предпочиташ да си останем тук тази вечер? Маги клати глава отрицателно. Горкото момиче трябва да разпусне малко, предвид последната седмица. Аз бях доста претоварена с стажа и дипломната ми работа. Имам нужда да изляза. Навежда се напред и ме целува по бузата. Искаш ли да вземем такси, за да можеш и ти да пиеш, или предпочиташ да си шофьорът? Знае, че когато съм с нея, не пия. Не зная защо винаги изпробва техниката на обратната психология върху мен. Добър опит, въздъхвам. Аз ще карам. Тя се засмива. Трябва да се преоблека и да се приготвя. Ще излезем след час. Опитва се да ми се изплъзне, но я хващам през кръста и я повалям по гръб. Със сигурност зная, че никога не е нужен повече от половин час да се приготви. Така че разполагаме с цели 30 минути. Нека ти помогна да се съблечеш, тогава. Събличам тениската и през главата и очите ми се спират на финия дентелен сутиен, който носи.
Ухилвам се. Нов ли е? Тя кима утвърдително и се усмихва със своята прелъстителна усмивка. Купих го заради теб. Закопчава се отпред, точно както ти харесва. Разкопчавам го. Благодаря ти. Нямам търпение да го пробвам. Ти се засмива и ме удря през ръката. Махам сутиена и навеждам се към нея и сливам устни с нейните. През следващия половин час си напомням колко ми е липсвала. Напомням си колко я обичам. Напомням си колко добре се чувстваме заедно. Продължавам да си напомням тези неща отново и отново, защото ми се струва, че през последната една седмица съм започнал да ги забравям. Аз, бъди готов след 30 минути. Ще излизаме. Лорън, не искам да излизам, утре съм рано на работа. Не, той трябва да дойде. Не мога да изляза сам с Маги и Сидни. Аз, не, ще дойдеш. Бъди готов след 30 минути. Лорън, не, няма. Приятно изкарване. Аз, ще дойдеш. 30. Лорън, няма да дойда. Аз, ще дойдеш. Лорън, не. Аз, да. Лорън, не. Аз, моля те, дължиш ми го. Лорън, защо пък да ти го дължа, по дяволите? Аз, ами да видим, първо, не си плащал найм от една година. Лорън, това беше удар под кръста, братле. Добре. Добре, че се съгласи. Нямам представа как се държи Сидни, когато пие, но ако се напива бързо като Маги, не мисля, че ще мога да се справя с двете сам. Отивам в кухнята и виждам, че Маги е до мивката и изважда бутилката от препарат. Вдига я високо, за да ме попита дали искам. Клатя глава отрицателно. Реших, че ще спестя пари, ако ударя един-два шота тук, преди да излезем. Дали и Сидни ще иска? Вдигам рамене и изваждам телефона си, за да я попитам. Аз, искаш ли един шот, преди да тръгнем? Сидни, не, благодаря. Не съм сигурна, че ми се пие тази вечер, но ако на вас ви се пие, давайте. Не иска, казвам на Маги. Лорън излиза от стаята си и вижда как Маги си налива шот от бутилката от препарат. По дяволите, свърши се с тайното място. Дори не премигва, когато я вижда да пълни чашата. Нека бъдат два, казвай. Щом Рич ще ме кара да излизам на сила тази вечер, така ще се натряскам, че ще съжалява, че ме е накарал. Повдигам глава. От кога знаеш, че това тук не е почистващ препарат? Той вдига рамене. Рич, ти си глух. Ще се изненадаш колко често се случва да съм зад теб, без дори да усетиш. Взема чашката, която Маги е напълнила, и двамата насочват вниманието си към нещо зад мен. Шокираните им изражения ме карат да се обърна, за да видя какво гледат. Леле! Не трябваше да се обръщам. Сидни излиза от стаята си, но не съм сигурен, че това наистина е тя. Онова момиче там не е с раздърпана блуза, небрежно вдигната коса и лице без грим. Тя носи черна рокля с голи рамене, която е всичко друго, но не и семпла. Русата и коса е пусната и пада на гъсти вълни и предполагам, че уха е също толкова невероятно, колкото изглежда. Усмихва се на някого зад мен и казва благодаря на Маги или на Лорън, като предполагам, че някой от тях по всяка вероятност и е казал, че изглежда невероятно. Усмихва им се, но изведнъж вдига ръце и изкрещява, не. В момента, в който върху мен се изсипва дъжд от някаква течност, идващ някъде зад мен. Обръщам се и виждам как Лорън и Маги кашлят и плюят в мивката. Лорън пие вода направо от крана с изражение, показващо, че това, което е изсипал в гърлото си, никак не му е харесало. Какво, по дяволите? Казва Маги с изкривено лице, докато си бърше устата. Сидни изтичва до кухнята с ръка на устата. Клати глава, като се опитва да не се смее, но едновременно с това гледа извинително. Съжалявам, повтаря отново и отново. Какво, по дяволите, се случи? Лорън възвръща самообладанието си и се обръща към Сидни. Говори и използва жестомимичен език едновременно, за което съм му благодарен. Едва ли знае колко изолиран се чувствам, когато съм сред група от хора, които чуват, но въпреки това винаги използва жестомимичен език, когато и аз съм с него. Да не би преди малко да сме се опитали да изпием цял шот почистващ препарат. Гледа настоятелно към Сидни. Тя му отговаря и той ми превежда отговори. Тя казва. Не трябваше вие да го пиете. Беше предназначен за Рич. И не, не съм сложила почистващ препарат там, глупчо. Нямам за цел да го убия. Беше ябълков сок с оцет. Опитала се е да ми скрои номер. И се е провалила. Напушваме смях и написвам съобщение.
Аз, добър опит. Много смело от твоя страна, макар и с обратен ефект. Показвам и среден пръст. Поглеждам към Маги, за щастие, тя го намира за смешно. В никакъв случай не бих живяла тук, казва. Отива до хладилника и изважда млякото, след което налива по една чаша на себе си и на Лорън, за да премахнат гадния вкус. Да вървим, казва Лорън, след като изпива млякото и оставя чашата в мивката. Рич ще шофира, защото възнамерявам след 3 часа да не бъда в състояние да вървя. Глава 9. Сидни. Нямам представа къде отиваме, но полагам всички усилия да изглеждам заинтригувана. На задната седалка съм с Лорън и той ми разказва за групата, като ми обяснява своята роля в нея. Задавам правилните въпроси и кимам в правилните моменти, но умът ми изобщо не е тук. Зная, че няма как болката и чувството, че съм наранена, да изчезнат бързо, но днешният ден е най-лошият за мен от деня на злополучния ми рожден ден. Осъзнавам, че мъката, която изпитвах, беше поносима, защото тази седмица Рич беше до мен. Не зная дали се дължи на това, че когато е наоколо, успява да ме успокои по забавен начин, или на това, че бях започнала да си падам по него, но времето, прекарано с него, е единственото, в което мога да кажа, че съм се чувствала до някаква степен щастлива. Само тогава не мислех за това, което Хантър и Тори ми причиниха. А сега, като го гледам на предната седалка, хванал Маги за ръка. Всичко това не ми харесва. Не ми харесва как палецът му се движи напред-назад, докато държи ръката й. Не ми харесва как го гледа тя. И най-вече не ми харесва как той я гледа. Не ми хареса как преплете пръсти с нейните, когато слязохме по стълбите от апартамента. Не ми хареса как я отвори вратата, след което сложи ръка на кръста й, докато тя се качваше в колата. Не ми хареса безмълвният им разговор, докато той изкарваше колата на заден ход. Не ми хареса как се засмя на това, което тя каза, след което я притегли към себе си, за да я целуне по челото. Не ми харесва начинът, по който всичко това ме кара да се чувствам, сякаш единствените хубави моменти от последната седмица са си отишли безвъзвратно. Нищо не се е променило. Между нас двамата не се е случило нищо особено и зная, че нещата ще продължат да бъдат същите. Ще продължим да пишем текстове заедно. Възможно е той отново да ме слуша как пея. Ще продължим да работим заедно по начина, по който го правим, откакто го срещнах, така че тази ситуация не би трябвало да ме разстройва. Вътрешно зная, че не съм искала между нас да се случва каквото и да е, особено в този момент от живота ми. Зная, че имам нужда да остана сама. Искам да остана сама. Но също така зная, че причината за противоречивите ми чувства от тази ситуация е, че определено изпитвах мъничка надежда. Макар и точно сега да не съм готова за каквото и да било, си мислех, че тази възможност ще бъде на лице. Предполагах, че може би някой ден, когато съм готова, между нас ще се получи нещо. Сега обаче, след като магия в картинката, осъзнавам, че този някой ден никога няма да настъпи за нас. Този някой ден няма да се осъществи. Той я обича и е очевидно, че и тя го обича. Не мога да ги виня, защото това, което имат, е красиво. Начинът, по който се гледат и общуват и по който очевидно ги е грижа един за друг, е нещо, което до този момент не осъзнавах, че липсваше между мен и Хантър. Може би някой ден аз ще имам това, но няма да бъде с Рич и тази мисъл засенчва и най-малкия лъч надежда, прокраднал се през бурята от последната седмица. Боже, толкова съм отчаяна. Мразя Хантър. Ужасно мразя Тори. И точно в този момент се чувствам толкова жалка и нещастна, че мразя дори себе си. Плачеш ли? Пита Лорън. Не. Той кима. Напротив. Плачеш. Клатя глава отрицателно. Не, не плача. Но тъкмо щеше да заплачеш, казва той, като ме гледа с симпатия. Постави ръка на рамото ми и ме придърпва към себе си. Горе главата, момиче. Може би тази вечер ще намерим някого, който да избие тъпия ти бивш от красивата ти глава. Засмивам се и го удрям по гърдите. Бих се жертвал да свърша тази работа, но Бриджит не обича да дели, казва. Такава кучка е, ако не си го забелязала вече. Засмивам се отново, но когато погледът ми се среща с този на Рич в огледалото за обратно виждане, усмивката ми застива. Челюстта му е стегната и очите му се задържат върху моите за няколко секунди, преди да се концентрира отново върху пътя пред себе си.
През повечето време е неразгадаем, но мога да се закълна, че видях лек проблясък на ревност в очите му. И не ми харесва колко съм доволна, че ревнува от това, че съм се облегнала на Лоран. Откакто станах на 22, душата ми тъне в поквара. Коя съм аз и защо реагирам по този ужасен начин? Спираме в паркинга на един клуб. Идвала съм тук няколко пъти с Тори, затова въздъхвам облегчено, че няма да съм на напълно непознато място. Лоран поема ръката ми и ми помага да сляза от колата, след това ме прегръща през раменета и ме води към входа. «Ще ти предложа сделка», казва. «Ще държа ръцете си далече от теб тази вечер, за да не си мислят мъжете, че си лудо влюбена в мен. Мразя хората, които пречат на свалките, затова отказвам да бъда един от тях. Но ако някой те притеснява, просто ме погледни и ми дай знак, за да мога да се намеся и да те отърва от ситуацията». Кимам. «Планът звучи добре. Какъв знак трябва да ти дам?» «Не зная. Може да оближеш устни прелъстително. Или да стиснеш гърдите си. Сръгвам го с лакът отстрани. Или просто да си почеша носа. Той вдига рамене. Предполагам, и това става. Отваря вратата и всички влизаме вътре. Музиката е ужасно силна и в секундата, в която вратите се затварят след нас, Лоран се навежда, за да извика в ухото ми. Обикновено на терасата има сепарета. Да отидем там. Стискаме още по-здраво за ръката, след което се обръща към Рич и Маги и им дава знак да ни последват. Звезда, звезда, звезда. Все още не ми се е наложило да използвам тайния код за Лоран, а сме тук от повече от 2 часа. Танцувах с няколко мъже, но след края на песента се усмихвах учтиво и се връщах в сепарето. Лоран и Маги, изглежда, са допринесли значително за намаляване на запасите от алкохол на заведението, докато Рич не е близнал и капка. Като изключим шота, който Лоран ме убеди да изпия, когато пристигнахме, аз също не съм пила нищо. Краката ме болят, казвам. Маги и Рич танцуваха няколко пъти, но само на блусове, затова се постарах да не ги гледам. Не, казва Лоран, като се опитва да ме накара да стана. Искам да танцувам. Клатя глава отрицателно. Той е пиян и шумен и всеки път, когато се опитам да танцувам с него, ме настъпва почти толкова несръчно, колкото нескопосани са движенията му. Аз ще танцувам с теб, казва му Маги. Прескача Рич в сепарето и Лоран я хваща за ръка. Отправят се към дансинга на долното ниво и за първи път аз и Рич сме насаме в сепарето. Това не ми харесва. Това ми харесва. Не. Да. Ето, виждаш ли? Покварена душа. Подла, покварена душа. Рич, забавляваш ли се? Не бих казала, но кимам, защото не искам да бъда дразнещото момиче с разбито сърце, което кара всеки около нея да разбере колко е нещастна. Рич, трябва да кажа нещо и може и да не му е съвсем мястото сега, но се опитвам да променя неволното пропускане на важна информация пред теб. Поглеждам към него и отново кимам. Рич, Лоран е влюбен в Бриджит. Препрочитам съобщението му. Защо му е притрябвало да ми го казва? Или си мисли, че харесвам Лоран? Рич, винаги е бил сваляч, затова предпочитам да изясня това. Не бих искал отново да бъдеш наранена. Това е всичко. Аз оценявам твоята загриженост, но нямаше нужда. Наистина. Не се интересувам от него. Той се усмихва. Аз, ти беше прав. Харесвам Маги. Рич, знаех си, че ще я харесаш. Всички харесват Маги. Невъзможно е човек да не я харесва. Вдигам поглед и се оглеждам наоколо и в този момент пускат песен на звуци от кедър. Премествам се в дъното на сепарето и поглеждам над парапета. Лоран и Маги са до диджея, като Лоран говори нещо с него, а Маги танцува около него. Аз пуснаха една от вашите песни. Рич, наистина, винаги се случва, когато Лоран е с мен. Песента, която са пуснали, бягство ли е? Аз, да. Как се сети? Рич слага ръка на гърдите си и се усмихва. Аз, леле, можеш да различаваш песните си по този начин? Той кима. Аз, каква е историята на Маги? Тя говори много добре. Освен това и танцува много добре. Степента на загуба на слуха при нея различна ли е от твоята? Рич, да, тя е с лека загуба на слуха. Чува повечето неща с слухов апарат и това е причината и да говори толкова добре. И определено танцува добре. Когато иска да танцувам с нея, се придържам към по-бавните песни, защото не чувам. Аз, за това ли Маги говори на глас, а ти не? Защото може да чува?
Погледът му се задържа върху моя за няколко секунди, след което отново се насочва към телефона му. Рич, не. Бих могъл да говоря, ако искам. Трябва да спра. Зная, че вероятно е подразнен от тези въпроси, но любопитството не ми дава мира. Аз, защо не говориш тогава? Той вдига рамене, но не ми праща отговор. Аз, не, искам да знам. Трябва да има причина за това. Струва ми се, че това доста би улеснило нещата за теб. Рич, просто не говоря. Справям се чудесно и по този начин. Аз, да, особено когато Маги и Уорън са наблизо. Защо да се опитваш да говориш, след като те могат да го правят вместо теб? Изпращам съобщението, преди да се усетя, че може би не трябваше да го написвам. Но забелязах, че Маги и Уорън до голяма степен говорят вместо него. Всеки път, когато сервитьорката мине през сепарето, поръчват това, което иска. Освен това тази седмица на няколко пъти забелязах, че Уорън говори вместо него. Рич прочита съобщението ми и след това ме поглежда отново. Изглежда, съм го накарала да се почувства неловко и веднага съжалявам за думите си. Аз съжалявам. Нямах намерение да прозвучи по този начин. Просто искам да кажа, че ми се струва, че ги оставяш да правят някои неща вместо теб, които не би било необходимо да правят, ако говориш. Обяснението ми сякаш го разстройва още повече от предишното ми съобщение. Имам чувството, че само влошавам нещата. Аз, извинявай. Спирам. Не е моя работа да те съдя, защото очевидно няма как да се поставя на твое място. Просто се опитвах да разбера. Той поглежда към мен, докато хапе ъгълчето на долната си устна. Забелязала съм, че го прави, когато размишлява усилено върху нещо. Начинът, по който продължава да ме гледа, кара гърлото ми да пресъхне. Отмествам поглед от него и отпивам от безалкохолното си. Когато отново го поглеждам, виждам, че пише съобщение. Рич, бях на 9, когато спрях да говоря. Съобщението му преобръща стомаха ми повече, отколкото погледът му. Нямам представа защо се получава така. Аз, преди си говорил, защо спря? Рич, ще ми отнеме време да напиша причината за това. Аз, няма проблем. Можеш да ми кажеш, като се приберем, когато можем да си пишем от лаптопите. Той се премества в края на сепарето и поглежда през балкона. Проследявам погледа му към Маги и Уорън, които продължават да се навъртат около диджея. След като вижда, че няма изгледи скоро да се върнат, се премества от парапета и се навежда напред, облягайки лакти пред себе си на масата, докато пише съобщение. Рич, струва ми се, че скоро няма да си тръгнат оттам, така че предполагам, че имаме време. Ние с Бренан не случихме на родители. И двамата имаха проблеми с наркотиците. Вероятно все още имат такива проблеми, но няма как да знаем, след като не сме говорили с тях от години. Майка ми прекарваше по-голямата част от детството ни в леглото си, упоена от обезболяващи, а баща ни беше по баровете. Когато бях на 5 години, ходех на училище за глухи. Там научих жестомимичния език. Връщах се вкъщи и учех Бренан, защото никой от родителите ни не го владееше. Научих го, защото бях на 5 години и до тогава не бях водил разговор с никого. Исках толкова отчаяно да общувам с някого, че карах 2-годишния ми брат да научава знаците за думи като бисквита и прозорец просто за да има с кого да говоря. Сърцето ми се свива. Поглеждам към него, но той продължава да пише. Рич, представи си да отидеш на училище за първи път и да разбереш, че всъщност има начин да общуваш с хората. Когато видях, че децата разговарят, използвайки ръцете си, бях удивен. Изживях първите 5 години от живота си, без да зная какво е чувството да общуваш. В училище започнаха да ме учат да образувам думи, като използвам гласа си, да чета, да говоря на жестомимичен език. През следващите няколко години упражнявах всичко научено с Бренан. Той научи жестомимичния език също толкова добре, колкото и аз. Исках да го научи, но освен това не исках да го използвам, за да общувам с родителите си. Затова, когато се налагаше да говоря с тях, изговарях думите сам. Не можех да чуя гласа си, разбира се, и зная, че ние, глухите, звучим по различен начин, когато говорим, но исках да мога да общувам с тях, тъй като те не владееха жестомимичния език. Един ден, докато говорех с баща си, той каза на Бренан да ми каже да млъкна и Бренан да говори вместо мен. Не разбрах защо, но беше ядосен. След този случай при всеки опит да говоря с баща си се случваше същото нещо,
казваше на Бренан да ми предаде да не изговарям думите. Бренан превеждаше това, което баща ми искаше да ми каже. Накрая осъзнах, че баща ми не искаше да говоря, защото не му харесваше как звучи гласът ми. Чувстваше се неудобно от това, че не чувам. Не му харесваше да говоря, когато сме сред хора, защото те разбираха, че съм глух, затова всеки път, когато говорех, ми казваше да млъкна. Един ден вкъщи той се ядоса толкова много, че продължавам да говоря, че започна да крещи на Бренан. Беше предположил, че щом продължавам да говоря, явно Бренан не ми е предал искането му да спра. Тогава беше много пиян и гневът му мина всякакви граници, което не беше нещо необичайно. Но удари Бренан толкова силно по главата, че той изгуби съзнание. Очите ми се пълнят със сълзи и се налага да си поема дълбоко въздух, за да се успокоя. Рич, той беше само на 6 години, Сидни. На 6. Не исках да давам нови поводи на баща си да го удря, затова от този момент нататък спрях да говоря. Предполагам, че след това просто се превърна в навик. Оставя телефона си на масата и скръства ръце пред себе си. По всяка вероятност не очаква отговор от мен. Може би дори не иска такъв. Гледа ме и зная, че вижда сълзите, които се стичат по бузите ми, но не реагира. Поемам дълбоко въздух, след което се пресягам за салфетка, за да избърша очите си. Искаше ми се да не вижда тази моя реакция, но просто не можех да се овладея. Той се усмихва меко и протяга ръка към моята през масата и точно тогава Лоран и Маги се задават към сепарето. Рич издърпва ръката си и поглежда към тях. Ръцете на Маги са обгърнали раменете на Лоран и тя се смее без особена причина. Лоран се опитва да се хване за сепарето, изглежда, също има нужда да се подпре някъде, но не успява да се хване за нищо. Рич и аз ставаме и им помагаме. Рич издърпва Маги от Лоран, а аз слагам ръката на Лоран на раменете си. Той притиска чело към моето. Сид, толкова се радвам, че гаджето ти изневери. Радвам се, че се нанесе при нас. Засмивам се и избутвам лицето му от моето. Рич посочва изхода с глава и аз кимам в съгласие. Ако пият още нещо, сигурно ще трябва да ги носим на гърбовете си. Харесвам онази твоя рокля, Сид. Онази, синята. Но моля те, не я носи повече. Лоран накланя глава към моята, докато се насочваме към стъпалата. Не ми харесва как изглежда дупето ти в нея, защото мисля, че обичам Бриджит, а онази рокля ме кара да се влюбвам в дупето ти. Леле, трябва да е доста пиян, щом си признава, че може би обича Бриджит. Вече ти казах, че мисля да изгоря онази рокля, казвам през смях. Супер, казва звъздишка. Стигаме до изхода и забелязвам, че Рич носи Маги. Ръцете й са обвити около шията му, а очите й са затворени. Когато стигаме до колата, тя отваря очи, а Рич се опитва да я изправи на крака. Тя се пробва да направи крачка, но се препъва. Рич отваря задната врата на колата и Маги се сгромолясва вътре. Премества я от другата страна на седалката, тя се обляга на вратата и отново затваря очи. Рич излиза и дава знак на Лоран да влезе. Лоран пристъпва напред и се протяга към лицето на Рич. Потупва го по бузата и казва: «Жал ми е за теб, приятелю. Предполагам, че ти е много трудно да не целунеш Сидни, защото за мен е трудно, а аз дори не я харесвам така, както ти я харесваш». Лоран се качва в колата и пада върху Маги. Благодарна съм, че е прекалено пиян, за да преведе казаното на жестомимичен език, защото зная, че Рич не е разбрал какво казва. Личи си от объркания му поглед. Той се засмива и се навежда, за да вдигне крака на Лоран, който продължава да виси извън колата. Избутва го вътре и затваря вратата, а аз продължавам да мисля за думите на Лоран. Рич се протяга пред мен към вратата на предната седалка до шофьорското място и я отваря. Правя крачка напред, но в секундата, в която Рич поставя ръка на кръста ми, спирам. Поглеждам към него и виждам, че гледа право към мен. Ръката му остава на кръста ми, докато се насилвам бавно да скъся разстоянието между мен и колата. В секундата, в която започвам да се намествам на седалката, ръката му се изплъзва и той изчаква да се настаня в колата, след което затваря вратата. Облягам глава на седалката и затварям очи, ужасена от ефекта на този малък жест върху мен. Чувам как заема мястото си зад волана и запалва двигателя, но продължавам да стоя с затворени очи. Не искам да поглеждам към него. Не искам да изпитвам това, което изпитвам, когато го погледна. Не ми харесва, че с всяка изминала минута в неговата компания се чувствам все повече като Тори. Получавам съобщение на телефона, затова отварям очи.
Рич държи телефона си и ме гледа. Рич, не й се случва често. Може би не повече от 3 пъти в годината. Напоследък беше подложена на доста стрес, а и обича да излиза. Помагай. Аз не я съдя. Рич, зная. Просто исках да знаеш, че не страда от тежка форма на алкохолизъм като мен. Намигам и аз се засмивам. Поглеждам към задната седалка, където Лоран се е увил около Маги. И двамата са в безсъзнание. Обръщам се в другата посока и му изпращам съобщение. Аз благодаря ти, че сподели всичко това с мен по-рано. Не беше нужно да го правиш и зная, че може би не искаше, но ти благодаря. Поглежда към моята страна, след което отново насочва вниманието си към телефона. Рич, на никого не съм разказвал тази история. Дори на Бренан. Той беше прекалено малък и вероятно дори не си спомня. Оставя телефона си и изкарва колата на заден ход. Защо ли единственият въпрос, който искам да му задам в момента, е най-неподходящият? Искам да го попитам дали е разказвал тази история на Маги, а отговорът на този въпрос не би трябвало да има значение за мен. Не би трябвало да има никакво значение, но има. Той потегля и се пресяга да пусне радиото, което ме обърква. Няма как да го чуе, затова не разбирам какво значение има за него дали работи или не. Но след това осъзнавам, че не го прави заради себе си. Включил го е заради мен.